Да. Да ви питам сега, минаха изборите и шоки правим. Ти като едно момче днеска ми задава въпрос. Боли, нема пари и вика. И ми сега някой чурбаджия му се обяснява. Ние сега що ки правим? Оте би, че Митко, що ки правим? Вика, така, вика, нема пари. Вика, от мен не ме питаш, като съм болен толкова години дали имам пари, И сега що ки правим? И аз викам, бате Бойко, моли се на дело Господ да му пусне да изберат. Не го изберат, живи и здрави Фред да са. Избраха го бате Бойко и шо ки правим сега? Ки танцуваме, ба? На 200 лева пенсия съм, Бойко ще ни оправи. Нек не оправи, жив и здрав. Той не ни ли управя вече 2 мандата? Сега ще... Корнелия, всичко оприя, да са живи и здрави и вие да сте живи и здрави, това е. Кажете сега, тук има нов депутат от Петрич, знаете ли кой е? Кой е? Не го знам. Не го знае? Не. Кажи кой е. Кажи да? Георги Динев, от ГЕРБ. Не го знам. Не го знае? Не ли беше то Танев, човеко? Сега има нов депутат. Нек се сменява да им е добре. Новки ми дават по телевизии, ми смят. И всички да лапат от държавната хранилка. Ти откъм... Май най-добре така. Откъм Корнеля си? Оти да съм от Корнеля. Откъм кой да съм, бе син? Ма трябва ли да съм от некой? И аз викам така, откъм никой. Кажи. Они са си добре, и ГЕРБ и БСП си добре. Нек са си добре, Фред. Щерка ми в Англия. Оти е в Англия, а не в България. Оди и дава пари. Сино ми в Финландия. Чакай сега, какво значи няма кой да й дава пари? Тя да не е жрица на любовта, да й дава, не, ще си ги заработва. За 20 лева на полето, така ли искаш? Кажеш де? Не е ли тъжно това, че вашите син и дъщеря са в чужбина? Да не е тъжно. Аз всеки ден плака, може да се каже. Така ли? До там ли ни докараха децата да ходят в чужбина? Не докара. Аз за чак му няма пари да ми дай да си купа лекарства. 50 лева лекарства. На 20 ден 50 лева лекарства. Да ви честита, от днеска дигнаха цените на газа, на тока, водата. С 30%. 50 лева има за ток. Така. И шо ги правим сега? И сега шо ги правим? И сега шо ги правим? Шо ги правим? Кой ќе плаща сметката? Това? Бат Бойко. Това ден си гледаш ли? Бат Бойко ще плаща. Кой ќе плаща? Бате Бойко ќе плаща и Корнелия. Ето сега имате думата, възможността да се обърнете на Бат Бойко и на Корнелия Нинова. Какво бихте им казали? Да си жив и здрав, да станеш от моите години повече и да даш на бабите повече пенсия по много, по 500 лева бъре. А на лидерката на БСП Лява България, Корнелия Нинова? Она обещава, ти дай пенсия. Обеща. Корнелия Нинова, какво ще кажеш за Корнелия Нинова? Красива жена, аз гледах съм по красотата. Изтупана мадама, стройна, която и отне много демокрацията. На мен никой нищо не ми отнел. Щом децата ми дават пари, от никой нямам файда. Чу? На тебе демокрацията нищо не ти отнема. Нищо. Децата. Оно с едно няма, щерката, она си мъгля като пишено яйце.